Но три че заплачва много. Миски сега. Не ли? Песечинки ти вън. Даде го за всичко. Тя свикна с тебе. Слова, нека виж добре, ама. Леко върне малко към, ете, към тези. Леко. А. Добре ли? Върни го. Върни. А. Той искаше голяма, ама трябва да влезе тук, какво садва, човек. Гардовината. Ако иска да гледаме, трябва да влезе тук, гардовината да може влезе. Един цел. Главата, трябва да няма като изор да влезе. Иначе някак да влезе голямата. Това му е по-голямо гърло. То каква е разликата между големия и то? Еми, по-не здрав си. По-здрав и повече пуска вода, по-бързо пълни. Повърша пълни, един цол. Само че няма. Те има такива, ама с по-големи капаци. Арсенал с големи капаци, както искаш ли за животри. Те сигурно и по-големи. Цял вътре. Сигурно и съдовите са по-големи там. Игови. Пак същите такива, само че с по-голям капак. Аха. Може да влезе целия вътре. И по-лесно се зачисти като жабоняса, тъй го не. И кой да му отвориш? Нещо не остава. Не мога изправиш. Да не случиш, бе! Ти си мислял, жени с кучето, поне да са наишите. Дагава, еда, нямаш ли? Дагава. Няма. Пистолет, силикон, имаш? Пистолет? Да. Имам, да. Аз не съм го взял, бе.
Какво ще не трябва вътре? Зами. За после ли? Задържа малко, задържа се. Истин. Ако имаш три четвърти, по-плако по-хубаво, металните. И три четвърти си поставили, ама няма. Ни на нюанса, ни на багирата. Давай. Метални. Ото не ги може да се смива. Покрай е времено сега с него, той дали ще издържи, това не се върна колко да. Оня е здрав. Пускай. Оня е здрав. Оня е на метал. Какво стана тия подлуди? Тия подлуди? Дай лапа. Айди, дай лапа. Дай, дай лапа. Дай лапа. Да. Браво. Само коремче дава. Най-добре коремчето. Шапка, рукавици.